От манастира Света Екатерина вече се отправяме обратно към паркинга. Около нас са наистина скали. И да, обърках, трева расте. Въобще ли май това е някакви малки храстчета. И това е доста оптимистично в началото. Помислих, че е този прекрасен път, по който сега се връщаме и по който в началото тръгнахме, ще бъде до върха. А така, заради това по-хубаво да ви кажем наистина какво може да очаквате. Уникален екшен. Незабравимо приключение. А сега отиваме към автобусите. Накратко, какво трябва да си подготвите? Вода за пиене си пригответе. По възможност малки бутилки, за да може да се разделите бързо с тях. Тоест от хотелите си имате малки бутилки. Така, задължително дрехи, топли и шапка. Тоест стил учени или обличане, в началото сте по тениска, после слагате нещо, задължителни хубави маратонки. За тези, които искат да си оставят на за тези, които искат да си оставят да им се четат имената, заедно с пожелтованията им се слагат в каста. Това трябва да е предварително написано на лист, т.е. да бъде едните за здраве, другите за упокой. Това си е важно, тъй като няма как да се знае. И много интересно. Така че, пак казвам, програмата не е от леките. Така че задължително имайте предвид, когато идвате тук. Тоест, това за хора с наднормено тегло. Тоест, камилите ще могат да ви качат. Хубавото е, че има камили. Тоест, и да речем хипертония, но се подгответе, че трябва да си платите за камила до почти до каньона горе-долу, който е изкопан ръчно по насите, издълбан. И след това вече можете спокойно да тръгнете нагоре. Там имате вече само стъпалата, но само стъпалата 750, хищни са малко, както виждате на другите клипове, но това ще ви върши работа. Ще ви помага и ще се чувствате комфортно. Храната можете, ако искате да си оставите в автобуса, да се издадете после. В 9 часа отваря манастира Света Екатерина. Навсякъде се продава храна, дори и по пътя до върха и обратно. Тоест има чипсове, разни такива сладки шурти. Има какво се вика. За любителите на кристалите има наистина много ефтини неща, които може да откриете тук. Опушения кварц е уникален. Просто ето това е опушен кварц, което е нещо много добро. Цените са много добри, има геоди и друзи, така че има какво да си харесате тук. Красиво. И сега ние постепенно, както казват англичаните, степ бай стъпка, се прибираме. Наистина впечатляващо е природата. Това са огромни скали. Другото. Фенерчета сериозни си вземете или началници. Лично аз използвах фенерчето на телефона и беше окей. Но хубаво е да имате нещо сериозно, с което да може да снимате, да си осветявате и да снимате. Скачването е незабравимо. Голямо приключение. Още повтарям се и надали сигурно ще се повтарям скоро време. Наистина това е нещото, което много се струва в Шарм ел